За играта трябва да напишете в емейл на bravissimo@diplomati.bg. Вие може да участвате всички. Това означава, че ние за всеки град ще ви чакаме. Пловдив, Бургас, Варна, Русе и към край сме в София. Така че вие само трябва да приготвите, тренирате малко вкъщи, правите някои нещата, снимате вашата манджа, спратете ми. Това е добре български. Вашите рецепти и аз, заедно с Ана, ще гледаме кой е най-красива, най-атрактивна. Ще ви се обадиме и ще се видим точно в финале. Накрай, като финалисима, така казваме, гранде финале, вземаме 5 от вашите хубави рецепти. Ще ви поканя в едно страшно много хубаво спа хотел в Луковит, Дипломат Плаза. Там също ще ви поканаме, ще правите какво ви си искате, се забавлявате, ще ви направите хубава душа, сауна и друг масаж. Така че, почвате сега!